Здравейте, вие гледате Music Space TV. Аз съм Деница Стефанова, до мен е са Куци Клец, които се разбираха сега кой говори повече. Ти ли говориш повече? Аз прекавам много повече, обаче не кам. Кой знае колко. Статистче съм аз. Седа само така до него, подкрепям го. Подкрепиш ли го винаги? Някога сърдиш ли му? Не, няма. Ще каза? Не, абсолютно не. Обичам го, ще съгласен съм. Ние имаме дългогодишна връзка, може би от около 20 години сме заедно и никой не може да ни раздели. В минали животи вярвате ли, примерно, дали преди сте били заедно пак? Със сигурност. Да, дори да сме били жени, пак сме били заедно. 100% това. А какво се случва около вас много след видеото? И ако трябва да сме по-сериозни, след последното видео, което направихме с Lexus от 305, който не успя да дойде на снимките поради професионални ангажименти. Следващото нещо, което готвим е едно парче към нашия албум, който предстои, с павката от Higgs Team, Mystic P. Старо парче, но нов клип ще правим. Те старите неща са най-яки, така че сега го готвим него. Черно-бяла така визия, ще е много приятно. Ретроспекция ще е, смисъл, темата на парчето е какви неща са били преди по време на комунизма и сега в момента. Е, смисъл сравнение, чисто такива. Много соц тема. Да. Първото видео го изкарахте 5 години след като сте се събрали като група. Сега сигурно ли сте, че се спеете по-бързо? О, нещата не стават бързо или бавно, те стават когато трябва да станат. В смисъл, идва момента, назрява нещо и то се случва. В смисъл, няма бързо или бавно за тези неща. А от какво за... Не бързаме в лице. От този албум, който... Да го заради покажа, който сме се събрали тук. Който сме се събрали, който е... А така изглежда упаковано. Това форма за пръв път в България. Жестоко, от тази форма. Да. Плачка ключ. Този албум го е правил повече от 6 години. Да, така че няма време за тези неща. Смисъл, те стават, когато останат. А как се чувствате по-добре? Като действате самостоятелно, защото вие правите много съвместни неща. Много спомни правиме, да, но в смисъл, в това нещо има и предимства, има и както, в смисъл, има и неща, които са доста по-трудни за осъществяване, когато отидеш на лайф. И повече от парчетата с фьючеринги и хората приема не могат да дойдат и са някъде друго на участие. По-трудно е, но имаме и парчета само. Ти има повече фьючеринги и става доста по-интересно се получават нещата. Фьючеринги са такива, които не са чисто от хип-хоп естество. Имаме фьючеринги с доста по-алтернативни артисти. Ваня Штрева, Гурко, анимационерите, смисъл. Не се затваряме само в фьючеринги с хип-хоп изпълнители. Така че, абе, здраве да е, да стават хубави парчета пък другите. Всичко е свито, а е за мен още на мохито.